Така. Днес, 25 август 2023 година, ще обходя пътя, който е маркиран на картата на Кътина като общински път. На практика, естествено, това е един черен път, който дори не е верен като картография. По-важното е тези терени тук, които в момента, както виждате, са нищо повече от едни обрасли, даже не и ливада, някакви хръсталаци. Това е интереса. Ето, зад мен е Стара планина, отсреща е Витоша. С една стегната инвестиция. Ето долу селото се вижда. Чините в момента на тези хръсталаци, тези поляни, които не са в регулация, няма тупи, са около 10 евро на квадратен метър. Дори така, като ги гледам, може да се договори и доста по-ниска цена. Стига да има добър преговаряш в опит с имотите. Разбира се, не говорим за имотите надолу до селото, говорим за тези край пътя. Ето тук виждате. Това са малки имоти, по около декар, два всеки, на различни собственици и спокойно могат да бъдат договаряни един по един. Тук вече надолу е падината, няма ми толкова интерес към нея. Така.